секунда казвам, че забравих от една от книжарницата се бях взела щипка. Отново. Нова щипка. Защото имах 100 щипки. И косата ми е толкова голяма, че чак се чупат главата ми. Ами да, просто за секунда ще да ви кажа, че си бях купила наука. Исках да си купя от Евроланд, видях такава подобна, обаче малка с хавайско цвете и такова малко кът на висулките. Обаче си викам, не ми хареса. И се казах, и като влязох в въпросната книжарничка, видях, че има цяла кутия с такива хавайски, обикновени цветя, маргарита, много лапти. Имаше много щипки и хубаво. Не ми харесаха много, освен едно обикновено цветенце. Имаше доста обикновени цветя, обаче хубаво бях взела последната хавайско цвете, защото много исках хавайско цвете, а и много се лепнах на морското синьо. Абе, махните смачка на маймуна. Покажи как се е смачкал. Как ли си точно? Виж, смачка я. Аре, чао хора! Вижте сега, какво направих. Много готино. Преди беше доста трудна тази маймуна, но сега за мен е просто странно нещо. Чао от мен, ако искате още подобни видеа, казах в миналата част, това е втора част, за дето казах за сноулата, бе! Дето казах сноулата. Ами, моля ви се хора, абонирайте се за канала, ако искате подобни видеа. И моля ви се, искам да стигнем 400 абоната. Моля ви се. Моля, защото за сега сме 300 и няколко абоната. Моля ви. Плиз. Моля. И харесвайте видео. Харесвайте. Чао хора.